Да, да. Разбирам. Приемам сделката. Искам единствено да ми дадете гаранция, че с тази сума въпросът приключва. Карлос Лараняга? Трябва да реша проблема сам, както винаги. Аз сам. Без никой да разбере. В испанския игрален филм «Кошмарът на Баровеца». Участват още Беатрис Рико, Алваро де Луна, Кармен Елиес, Ева Серано, Пабло Трибалдос, Тито Аугусто, Наим Томас, Луис Перезагуа, Патрисия Менди и други. Със специалното участие на Мануел Алешандре, Тина Сайнс, Рафаело Ромеро Манчент и Фернандо Фернан Гомес. По идея на Луис Алкориса.